Мечтата да притежава и да управлява кораби била водеща в ума му и както всеки добър бизнесмен, той бил решен да знае абсолютно всичко за индустрията преди да вложи и стотинка. Един ключов фактор, който поне частично обясняваше вечерните му дейности, беше, че имаше нужда от изключително малко сън. Още от ранно детство му стигаха 3-4 часа сън на нощ, а беше известен с това, че можеше да работи по 48 часа, дори 72 часа без никаква почивка, след което да се сгромолясваше в леглото и спеше 12-14 часа, събуждайки се напълно освежен. Тук аз се замислих за това колко много липсва тази отдаденост към работа в днешно време. Нали? Кой е склонен да работи 48-72 часа без да спира си в офиса и да работи нон-стоп? Хората буквално се оплакват, че работят по 8 часа. Ето какво казва Онасис. Защо да си губя живота в сън? Нямам време за това. През зимата на 1931 година открива малък офис в Лондон, отчасти за да помага тютюневия си бизнес, но основно за да служи като база за онова, което вярваше, че ще бъде началото на кариерата му като сериозен корабособственик. Чува, че канадска национална параходна компания има малък флот от товарни кораби, акостирали в Монреал вече 2 години, които са пуснати за продажба. Веднага след като чува за тази продажба, Онасис заминава за Монреал, за да ги огледа. Въпреки че корабите вече започнали да раздясват, те били в основно отлично състояние и може да бъдат пуснати отново в експлоатация с минимални инвестиции. Онасис обикалял напред-назад по заснежените палуби и придружаван от малък екип местни инженери, които специално наел за случая, внимателно инспектирал корабите, помещенията и вътрешните механизми на всеки един кораб. Ето какво казва неговата лична философия за успеха. Ключът към успеха беше дързост и още дързост. И този момент изглеждаше идеален, за да подложи теорията си на изпитание. Без колебание, Онасис направи оферта от $20 000 на кораб. Това беше приблизително сумата, която собствениците можеха да получат, ако бяха продали корабите си за скрап. Офертата беше почти обидно ниска. Но Онасис беше заключил, че след като корабите стоят на дока вече 2 години, вероятно параходната компания не е успяла да ги продаде. Залагаше на вероятността да е единственият купувач. Той също така беше изчислил цената на всеки кораб като скрап, като предположи, че компанията поради затрудненото си положение, може би вече е направила подобна оценка. Следващият му ход беше изцяло психологически. Разсъждавайки, че ако компанията спешно ще нуждае пари, както всъщност е било, то за да запази реномето си, по-скоро би предпочела да продаде корабите на нов собственик и да ги остави в експлоатация, отколкото да ги види изпратени на бунището за метал. Вау! Просто впечатляващо е колко добре на толкова ранна възраст, това го е добил съзнание, разбира, защото много се е интересувал, е успявал да идентифицира слабите места, от които може да се възползва на всеки един компонент от бизнеса. Както се оказва, всичките му заключения и подходи се оказаха правилни. Оферта му беше приета, сделката финализирана и Аристотел Онасис вече беше собственик на първата си флота от кораби. Онасис прекарваше почти цялото си време в работа. Преглеждаше специализирани журнали за корабоплаване от Антверпен, Ванкувър, Хамбург и Ню Йорк, търсейки информация, тенденции и възможности. Сканираше, изучаваше и запаметяваше товароподемност, цени, застрахователни тарифи и графици на големи и малки параходни компании по света, след което се опитваше да надмине конкурентите си с по-добри оферти. Четеше морските секции на поне 6 вестника на чужди езици, като винаги беше в крак с това какви товари се търгуват, какви трендове се оформят и в кой порт на света най-вероятно ще започнат промените. Забележете за каква отдаденост говорим тук. Значи той се опитва да запамети и да контролира всеки един компонент на бизнеса си. Да седиш да четеш 6 вестника на 6 различни езика всеки ден, всяко списание, до което се добереш. Да обикараш целия свят постоянно, да търсиш възможности и на място, и по телефона, и какво ли не. Нали, говорим за едно ниво на отдаденост, което рядко се среща. Онасис подаде заявление до Панама за регистрация на един от своите кораби. И това беше прието. Такса за създаване, забележете, това тук е впечатляващо, такса за създаване на корабна корпорация в Панама беше $500. Малка държава с население от едва 800 000 души по това време, Панама нямаше свои значими кораби, плаващи по световните океани. Нямаше корпоративен данък, а индивидуалният подоходен данък не се прилагаше за чуждестранни оператори, които не пребивават в страната, но регистрират корабите си по нейния флаг. Вижте каква вратичка намира, за да регистрират там корабите си. Тонажните данъци в Панама бяха един от най-ниските в света. 10 цента на година на 1 тон.
Вижте, това е нищо, буквално нищо за него. Ако всички тези данъчни и регулаторни предимства не бяха достатъчни, факта, че в Панама не съществуваха профсъюзи на моряците, може би беше най-убедителният аргумент. Без синдикат у нас можеше да плаща минимални заплати на моряците си, които нямаха правно основание да преговарят или да възразяват. Понеже разходите му бяха, ако не минимални, то поне далеч от разорителни, у нас можеше да предлага много по-ниски цени за превоз на стоки по море. В някои случаи значително под стандартните тарифи. Макар да имаше компании, които отказваха да работят с независимите корабособственици под флагове на удобство. Сега, ако се чуете какво е флагове на удобство, това е нещо, което са правили някои по-твърдят съмнителни собственици на кораби и флотили, като слагат на кораба и го регистрират в която държава им падне, колкото да използват някакви удобства, а не за да стимулират икономиката на собствената си държава. Много повече бяха тези, които с радост се възползваха от възможността да спестят разходи. Нормално. В резултат у нас никога не остава без клиенти, а корабният му бизнес процъфтява. Той го описва така. Като грък принадлежа на Запада. Като корабособственик принадлежа на капитализма. Бизнес целите диктуват детайлите на моите операции. Любимата ми държава е тази, която предлага максимална защита от данъци, търговски ограничения и неразумни регулации. Именно под флага на тази държава предпочитам да се разрушат своите печеливши дейности. Наричам това бизнес усет.